В историческата местност Петрова Нива край Малко Търново тържествено бе отбелязана 119 годишната от Илиндинско преображенското въстание. В Националния възпоменателен събор се включиха и представители на Национален фронт за спасение на България. Венец в памет на героите поднесаха председателят на НФСБ Борис Ячев и заместник председателя на патриотичната формация Християн Митев. Днес сме тук на Странджелското оборище, за да отбележим 119 години от Втората най-велика фаза на Елиндинската епопея, възстанието в Одринския революционен окръг, една върховна изява на българския стремеж към национално освобождение и към придобиване на национално самочувствие. В знаков момент сме тук с членове и симпатизанти на Националния фронт за спасение на България, защото ни предстоят трудни предстоят ни а, усилни дни и месеци на предизборна кампания, време в което българските патриоти отново трябва да докажат, че могат да дадат още на България и че България има нужда от патриотизъм. България има нужда от национално отговорни, от подготвени, от авторитетни, от знаещи и можещи хора. Такива, каквито българските патриоти има при нас в изобилие. Днес сме тук и за да се заредим с вяра и оптимизъм, че заедно с останалите десни, консервативни, патриотични формации, с които ние отиваме заедно подкрепа на националния фронт на тези избори, Можем да изградим една силна, независима и просперираща България. 119 години след подвига на преображенци, в днешно време като чили е все по-важно да следваме техния идеал, а именно да поставим интересите на България над личните, над партийните интереси. Нещо, което Националния фронт за спасение на България го е доказал и го е показвал в досегашната си над 10 годишна история. Паметният ден на Поляната, където войводите взимат свободното решение за избухване на въстанието, звучаха стражански народни песни и се извиха кръшни кора. Дария Дугина, дъщерята на руския обществен деец и философ Александър Дугин, е загинала при експлозия на автомобил край Москва. На кадри от любителско видео от мястото на взрива се вижда мъж, приличаш на Дугин. Според сайта газета РУ, самият той също е трябвало да пътува в джипа, но в последния момент се е качил в друга кола. Делото за инцидент е образувано по член за убийство, извършено по обществено опасен начин. Експерти по взривни вещества направиха оглед на происшествието. Ще бъдат назначени редица експертизи, включително и на взривни вещества. Разработват се различни версии за случилото се. Дария Дугина бе санкционирана миналия месец от Великобритания. Баща е обект на санкции на Съединените щати, Европейският съюз и Канада, след анексирането на Крим през 2014 година. Александър Дугин е наричан Мозъкът на Путин и е автор на проекта за Евразийска държава, който на практика представлява имперско възстановяване на Съветския съюз. По отношение на войната в Украина, Дугин призоваваше «Убивайте, убивайте, убивайте! Няма друг начин!» Говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова коментира в своя телеграм канал, че ако се потвърди украинската следа, каквато версия беше изразена от ръководителя на ДНР Денис Пошилин, тогава трябва да се говори за политика на държавен тероризъм. Хванати са 28 водачи, шофирали под влиянието на наркотици и 22-ма с алкохол. В първия ден от новата специализирана полицейска операция съобщават от МВР. Само за 24 часа установени общо 22 водачи, качили се за на след употреба на алкохол. 10 от тях са шофирали след употреба на алкохол от 0,5 до 0,2 промила. 12 са с над 1,2 на 1000. 4-ма са отказали тест. Под въздействие на наркотични вещества или техни аналози са засечени да шофират 28 души, а други шестима спрени за проверка са отказали да бъдат тествани. По време на акцията по метода линейен контрол, започнала в петък, са проверени 9046 моторни превозни средства. Извършен е контрол на 11858 водачи и пътници. До момент са съставени 2335 фиша и 710 акта за установени административни нарушения. Акцент в полицейската операция е недопускане на управление от водачи, употребили алкохол, наркотични вещества или техния налози, както и управление на МЕПЕСЕ от неправоспособни шофьори. 50 непълнолетни лица са установени при специализирана полицейска операция на екипи на областна дирекция на МЕВЕРЕ в Благоевград. Полицейската операция е проведена тази нощ, а целта е противодействие на престъпността и недопускане на пребиваването на малолетни и непълнолетни лица в нощни кубове и заведения. Непълнолетните клиенти са установени при проверка в дискотека в областния град. Те са съпроводени до Първо районно управление Благоевград град и са предадени на родителите им. Предстои съставянето на актове за установено административно нарушение на родителите за нарушение на закона за закрила на детето. Съответни законови мерки ще бъдат предприяти и спрямо управителя на заведението. От полицията в Благоевград град допълват, че работата по документирането на случая продължава. Националният фронт за спасение на България отива на избори със собствената си регистрация с подкрепата на няколко политически формации. Това каза на прес-конференция в Сливен председателят на партията Борис Ячев. Сред тези формации са Общество за нова България, Български демократичен съюз Радикали, Гражданско движение Промяна, Съюз Ние сме българи и други. Те ще имат свои представители в листите в това число и водачи. По думите на Ячев, целта е дългосрочно обединение за общо участие на следващите избори. Лека по лека се опитваме да възстановим доверието. Аз смятам да, да твърда, че а, до голяма степен сме го възстановили и най-вече структурите на организацията. Има вече връщане на някои от нашите а, традиционни съмишленици, нови хора, включително и, така, това и една младежка структура в. Буда за сега централна, с а, централно, централно ръководство. В Сливен, председателят на ФСБ се срещна с учители, като на срещата бяха поставени редица болни въпроси на образованието. Посещението на Яче в града бе по повод номинациите за листата за народни представители за предстоящите парламентарни избори на 2 октомври. Сред номинациите са областният координатор на партията в Сливен Доброслав Иванов и бившата заместник областна управителка Димитринка Петкова, председателите на местните структури в Котел и Бяла и други. НФСБ се готви сериозно за местните избори, като част от настоящите номинации ще бъдат кандидати за кметове и общински съветници, каза още Борис Ячев. Всяка пета проба за COVID-19 е положителна. Новите случаи на коронавирус, установени в страната през последното денонощие, са 420. 984 души се лекуват в болници, от тях 52 са в интензивни отделения. През вчерашния ден са починали двама поради осложнения, свързани с коронавируса. До края на месеца електронните направления за бързи COVID-тестове ще станат факт. Това заяви заместник министра на здравеопазването, доктор Тома Томов. Възможността пациентите да се тестват безплатно при личните си лекари за COVID-19 е заради подписване на днес към новия национален рамков договор. С него на желаящите се да се вакцинират срещу коронавирус ще бъде въведена и опция за флакон пациент. Ако до сега трябваше да се събира лист от 10 човека, за да се отвори един флакон, в момента всеки. Който отиде и иска да се извърши желаната вакцина, може да направи това без да чака, поясни Томов. Близо 23 000 проверки бяха извършени от инспектори на държавните горски предприятия и изпълнителна агенция по горите в първата половина на август. Съставените актове за нарушения са 333, съобщиха от Министерството на земеделието. До средата на август общо 146 са направените проверки от два мобилни екипа от дирекция контрол по опазване на горските територии и ловно стопанство. Те са извършени в обекти за добив, съхранение, преработка и търговия с дървесина в района на Кърджили, Пазарджик и София. Обект на проверките на мобилните екипи са били и превозни средства, транспортиращи дървесина, както и овци и физически лица. До 15 октомври семействата на деца, записани в първи и в 8 клас, могат да кандидатстват за еднократна целева помощ от 300 лева. Средствата се отпускат без доходен критерий. Формулярите за кандидатстване са на сайта на Агенцията за социално подпомагане и във всички териториални дирекции на агенцията. За първи път през миналата учебна година държавата реши помощите да се плащат и на записаните в училище, осмокласници, освен на първокласници, като бе премахнат и по доходния критерий, за да могат родителите да закупат учебни помагала и необходимото за децата. Важно е родителите да се снабдят с бележка, че детето е записано в 8 или в първи клас, която да предоставят, за да бъде извършено плащането по-бързо. За първи учебен срок се превежда половината от сумата или 150 лева, а втората част до един месец след началото на втори учебен срок. Но само ако детето продължава да посещават училище, в противен случай родителите връщат получената сума. Средствата се връщат на държавата и ако ученикът в първи или 8 клас натрупа повече от 5 неизвинени отсъствия. Заявленията за отпускане на помощите се подават в дирекциите социалното подпомагане по настоящ адрес. Това може да стане и по електронен път. Над 300 хиляди млади хора в България на възраст 15-34 години нито работят, нито учат. През 2020 година делът им надвишава 18% от населението в тази възрастова група, което значително надхвърля средните за Европейския съюз 14%. По този показател България е четвъртата в съюза след Румъния, Гърция и Италия. Изненадващо над 50% от неактивните не са в групата на бедните. Делът им е голям сред ромите, а географския превес има Северо-Западна България и Южна България. Това показва изследване на Института за пазарна економика, представено наскоро. Той идва в контекста на друго изследване на Организацията за економическо сътрудничество и развитие, което бе огласено през марти, което показва, че около 900 000 българи нито учат, нито работят. 182 000 неактивни и млади хора не попадат в групата на бедните. 148 000 обаче живеят под линията на бедност. Това отразява ключовата роля на семейството. За по-голямия от тези неактивни, но не бедни младежи, източника на доходи са именно от работещите им родители. Както може да се очаква, образованието е ключов фактор за изпадане от пазара на труда. Сред неактивните възрастова група 15-34 години преобладават тези, които са успели да завършат 7 клас, но не и целият цикъл на училищното образование. С такава най-висока завършена степен са 103 000 души или приблизително 1,3 от всички. thank you